карта има, извиняйте, аз просто не го включвам. Да, разбрах, разбрах. Да, разбрах. Ти си ни, или си ние тук от тази страна. Да, той ще седне тук. Ти си ни тук. Добър ден, колеги. Само изчакваме секундичка да дойде колегата Васил Иванов и ще започнем. Добър ден, колеги. Както знаете, снощи шоуто на Слави беше спряно. Това се случва вече за втори път в рамките на по-малко от един месец. Вероятно се питате защо е било спряно и какво е било толкова това съдържание, което е разгневило ръководството и то е сметнало, че е по-добре да го цензурира. Затова при нас е колегата Васил Иванов, който снощи беше гост в предаването. И сега, всъщност, ще имате възможност всички вие да се запознаете с това какво се случи снощи в предаването, какво беше съдържанието, след което ще имате възможност да зададете вашите въпроси. Слави Трифонов. Преди няколко дни с мен се свърза господин Васил Иванов. Той дойде в офиса, проведохме разговор с него и той каза, че се чувства цензуриран от страна на Нова телевизия и че иска да говори и да казва неща, които има потребността да ги каже пред обществеността и пред зрителите. На логичния ми въпрос, защо не го направи по Нова телевизия, той каза, че там няма да може да ги каже. И иска и е избрал, ако е възможно, да ги каже при мен. Разбира се, аз се съгласих и го поканих в шоуто. Нека да видим сега кой е Васил Иванов. Васил Иванов е един от най-добрите разследващи журналисти в родния ефир. Дългогодишен кадър на Нова, той стои зад поредица ключови разследвания. Заради работата си е носител на редица отличия, сред които награда за свободата и бъдещето на пресата, известна още като Европейският Пулицър, приза Полицай на годината за граждански принос към работата на полицията. Три пъти е отличен сред достойните българи в годишната класация на вестник 24 часа заради разкритията си. Васил Иванов е автор и продуцент на предаването «Разследване» в ефира на Нова, където заедно с разследващия журналист Марин Николов не спират да разобличават заобикалящите ни порочни практики. През 2006 година, вероятно заради репортажите, които прави, някой поставя бомба пред апартамента му. Взривът едва не убива майката и сестрата на журналиста. Здравейте, господин Иванов. Здравейте, господин Трифонов. Първо да ви кажа, че се радвам да ви видя отново. Вие сте ми гостували в моето шоу тогава, когато ви взривиха апартамента. Това преди колко време беше? Преди 11 години. 6 април 2016 година. Каква беше? Един килограм тротилов еквивалент. В жилището бяха майка ми страни, които едва му целяха. 2006 година. 2006 година, 6 април. Вие избрахте да гостувате при мен. Каква е причината? Що не го направихте в Нова телевизия? Това има много предавания. Можете спокойно да го споделите това, което има да го казвате в Нова телевизия. Аз съм журналист от 24 години. Толкова пише в трудовия ми договор. И имам представа къде и какво мога да направя. Означава, че в Нова телевизия не може да проведе такъв диалог, какъвто сме. В Нова телевизия не мога да проведе такъв диалог и в други медии, общо след като се гледа медията среда, няма къде да се каже нещо, което е нелицеприятно, нещо, което не харесва на шефовете ми. А защо го обявихте сутринта в интернет? Казахте, че ще гостувате при мен и ще казвате някакви неща. Не беше ли по-добре директно да дойдете да ги казвате? Така малко имаше една преднамереност, т.е. ще видите до вечера какво ще се случи и то пъчете, че се и случи. Сутринта си пуснах моето предизвестие за напускане,
както е по закон, след което пуснах в Фейсбук това съобщение, че ще участвам в шоуто на Слави, защото исках максимално голям брой хора, мои познати, да гледат, тъй като аз съм на някои хора напоследък съм длъжник. Има хора, които звънят, пишат с сигнали, с сигнали за корупция срещу хора от властта. Аз това съм правил винаги, снимал съм такива репортажи. Напоследък тия хора не могат да разчитат на мене, защото просто се чуда какво да им кажа. Спират ми материалите непрекъснато. От... Къде е в нова телевизия? Да, сега ще видите на снимката моята пряка шефка, директора на дирекция новини и актуални предавания, Дарина Сарелска. Тя ли ви спира материалите? Да, тя ми спира само тази пролет, 4-5 материала. Не е ли добре тя, след като вие първо сте разследвали журналисти, то с такива награди и с това работите, не е ли добре тя да е щастлива това, че ви извършите някакви разследвания и да ви подпомага, а не да ви спира? Странна е ситуацията с тази жена. Всъщност, така би трябвало да е по дефолт. А какво се случи? Точно ви трябва някаква конкретика трябва да има. Така, аз снимах много материали. Просто, снимах може много... просто да ни я харесвате. И казвате, просто ми харесва Дарина Сарелска и затова искам това направя. Аз оставам вие всъщност напуснахте... на мъже ли да я харесва. Аз не, нали... Напуснахте ли нова телевизия всъщност? Аз напуснах нова телевизия. В момента съм в преизвестие. Очаквам сега това, което мина, то стоеше на сайта на нова телевизия, какво са писали те за мен, колко съм велик, да бъде махнато. Вече гледам, че от шефовете във Фейсбук страниците си пишат, че съм какъв ли не. Добре, дайте без квалификации. Но да започнем не така. Значи, аз откакто създадохме предаването разследване, като негов продуцент, започнах да снимам изцяло обществени поръчки и кметове, защото кметовете разпределят по европарите голяма част от средствата. Само за този програмен период 17 милиарда лева. Се разпределят от кметовете по обществени нагласени поръчки 98%. Според моите изчисления и с хора, с които съм специалист съм говорил, те са нагласени тези обществени поръчки. Затова снимам такива. Преди изборите за местна власт през 2015 година, снимах много кметове, над 15 кмета, аз си направих скоро справка, от които трима съда ги махна длъжност, има дела срещу тях и тези кметове още си носят последствията, тъй като има общо 4 кмета, свалени от постовете им, отстранени от постовете, трима са заради мои репортажи, но те бяха от различни цветове. Обаче дойде 2015 година, аз сега така си го навързвам, защото така се случва с тази цензура, дойде 2015 година и октомври месец ГЕРБ спечелиха масово навсякъде в страната кметските избори. Мисля, че те почти мислят само Плевен, моя роден град има... Да, там от реформаторите беше. Да, господин Спартански, мисля, БСП почти нямат областни градове. Сега говоря така общо, да, мисля, областни, че огромно... Да, освен областните, местните общините, те са 265 общини, там кмета прави всичко. Двама-трима души по места, те са местните олигарси. Кмета може да прави каквото иска, той сега някъде в Сусурле, в момента, примерно, някъде някой прави поръчка за доставка на такива бюра и пише цена по 10 000 на бюро. И както и да е. Това са общи приготвени, има някаква конкретна... Най-много, аз понеже отразяваме и избори, когато има избори, най-много пари, до 200 лева стигаше гласа за изборите за избор на кметове. Защо? Защото след три обществени поръчки, кмета си избил тия пари, които е дал, и след още 3 години и половина си прави обществени поръчки и си печели много повече пари. За президент, за парламент такива пари не се дават. Но това се отклонявам от темата. И какво се случи? След 2015-та, когато ГЕРБ спечелиха изборите и масово кметовете са техни, изненадващо 2 месеца, 3 по-късно, Дарина Сарелска ни викна на оперативка, всеки петък си правим оперативката, и ни съобщи на мен, на Марин Николов, другия разлева журналист, на координатора на предаването Антон Събев, в този състав бяхме, че повече няма интересувате, няма да се занимаваме и да снимаме кметови и обществени поръчки. Защо? Мисля, че преди малко казах, как си го обяснявам аз. Ага. До тогава можеше, защото имаше разносветни кметове, сега станаха само една партия, да не снимаме само една партия. Трябва да се мотивирала. Аз дори казах, чакай сега, какво съм виновен, че
да са живи и здрави, ГЕРБ спечелили, нали, окей, да, само че дали са от ГЕРБ, дали са от БСП, те са еднакви кръци, всички кметове, дали са от което и да е партия. Въпросът е, че тук аз така си го обяснявам, просто щеше да се снима само от една партия кметове и обществените поръчки, които също са голем бич. Ако някой се усъмни думите ми, аз много пъти се карах и се разправях с Сарелска по този въпрос. И понеже знаех предварително, че като дойде време ще се наложи да имам доказателства, ще пусна един запис от разговора с колегата ми Марин Николов. Заради... Запис? Запис, да. Защо? Записах колегата си Марин Николов. Вие сте го записали? Записам всички разговори с хора от Нова телевизия. Записали сте колегата си, да, Марин Николов? Да, в последните 3-4 месеца записам всички разговори. Тоест обаждате му се и го записвате? Не, той би се обажда, аз ми се обаждам, говори ми се. Обаче вие го записвате? Обаче аз го записвам. Не е много етично. Но е важно за обществото. Сега ще го пусти този. И ще ви кажа какво. Това беше последно. Вече бях наистина прикипял. Преди 10-15 дни ми спряха пореден репортаж. Какъв? За корупция в съда този път. Защото, нали, обществени поръчки за и кметове не можете. За корупция в съда. Съдия обещава да ни да каже в интервю каква е в неговия съд корупцията пред камера. Госпожа Дарина Сарелска каза, че това не интересува Нова телевизия. И аз тогава се обадих на Марин Николов и проведох този разговор. И той мисля, че красноречиво ще покаже, че това, което казвам, е така. Добре. Ти не виждате какво става от една година на сам човек. И за пореден път ми казват, без никакви обяснения, че няма да се пуска. Виж, настоявай там, понеделник. Ба, човеко, ти виж колко пъти вече говорим този разговор. Кажи, виж за колко материала различни. Как си обясняваш тия неща? Ми не мога да си ги обяснявам. Странни са ми, нелогични са ми. Аре да е за един, за два. Примерно, да има и то да има някакви аргументи. Нали? Ама, не знам, човек. Не ме кефи. Ти като питаш, какво ти отговарят? Какво ми отговарят? Откъде да знам? Различно всеки път. И на мене това ми отговарят. Нищо не ми отговарят, човек. Това е решението на Нова телевизия и това няма да се пусне. Не знам на какво се дължи и ми е странно. Да, човек, ама и на тебе ти забраниха, както и на мене, кметове за качване. Да, бе, кметове, да. За кмет, да. За кметове, да. Кметове за 10 милиона от кърнания реквизи. Обществени поръчки. Да. Аз, като ми спадне, винаги ще си предлагам и си предлагам. Ама тя не ни каза да ни предлага повече за кметови обществени поръчки? Не става, бе. Стига, бе. Човек, аз тогава я предлагам 4 пъти за кметови обществени поръчки, 4 пъти не ми го искал тогава. Както ни го каза на оперативка. Че повече не иска кметове и обществени поръчки. Това не го ли чу? Чу го, бе, как бе, чу го. Чу го, обаче... То не може да се кара така. Ма не може, аз ние няма, Рити, ние вече няма какво да снимаме. Фото снимаме се. Както и да е. Какво доказва това сега, че всъщност... Ние си говорим с колегата, разследващ журналист Марин Николов. Той, между другото, след като аз се заявих, ще напусна, от вчерашния проблем с спирането на предаването, му казали какво да напише мои хора така, от чуевиците от Ньюсрума се твърдят, че Дарина Сарелска е казала на хората от вашия екип да пишат във Фейсбук, че не е вярно това. Та по тази причина аз имам много записи, на всякакви неща имам записи. А ти не се спираш? Да, и затова реших, ако понеже Марин Николов каза, че се отрече тия неща, вчера явно са гледали, сред публиката са имали хора, са гледали, затова решихме днес, така, за разлика от вчера, да пуснем още един свидетел на тези императиви да не се закажат кметови обществени поръчки. Това е коридатора на предаването Антон Събев. Чу как каза, няма да снимате повече кметове и повече няма да снимате обществени поръчки. Това не го ли чу? Ага. Какво? Ага. Чу ли го ли не го чу? Чу го. Еми, какво да правим? Това Дарина Сарелска ни забрани да снимаме обществени поръчки и кметове. Думата, брат, това е цензура, знаеш ти кажа. Да, ако е ти
друго няма какво да снимаш. Това беше координатора на предаването Антон Съдев. Сега искам да ти обясня, Слави, защо всъщност може би започнаха тези проблеми. Саревска няма особено голямо доверие в мене. Дарина Саревска, освен че на целия екип, както сами се убедихте, се даде, така да се спусна окръжно, да не закачаме кметови обществени поръчки. Дарина Саревска не питае добри чувства към мен и по други причини. Те са следните. Преди да излезе тази заповед със забрана да снимам обществени поръчки и кметове, аз и снимах, както ти казах преди малко, кметове. Снимах кмета на Неделино. Направихме разследване за кмета на Неделино. Това в Родопите. В Родопите. Кмета на Неделино. Това е между Златоград. Получихме информация. Да, близо до Златоград на 10 км. Получих информация, че този кмет на Неделино ще прави обществена поръчка, ремонт на детска градина за около 1,5 милиона. И че всичко ще мине по документи и по фактури само, нищо няма да се смени, ще се удари на боя на градината и всичко е точно. И аз казах, добре, пратих мой човек, който маркира дограмите, на които трябва да бъдат смени. Той казва, че ги смени. Дограмите, точно там в ъгли, налично, знаеш, само ще ги измият. Маркирахме дограмите, след като маркирахме тия дограми и чакахме, ние си следиме там в сайтовете на агенцията за обществени поръчки, мина плащането към фирмата, и казали коя фирма, знаехме, че ще спечели. Отидохме на място и маркерите стояха, на дограмата си стоеше. Викнах си кмета за интервю пред детската градина. Ако снимаш там, къде си ги подписал? Точно там, да. И питам, какво е това? Те са изсапани тия дограми. Еми, така ви кажа, ние ги изсапахме преди половин година. Той кмет сега е подсъдим. Докато обаче ние снимаме този репортаж, между другото, той има един огромен замък за над 15-20 милиона над Неделино, където хората взимат не повече от 100-150 лева заплата. Докато снимахме този репортаж, се оказа, че впоследствие разбрахме, че и ДАНС са работили по този кмет. Само, че по други негови далавери. И по тази причина ДАНС са му послушали телефоните. Телефоните са му били на жаргон казано полицейски, на контрол. И след като ние излучихме материала, те решиха, че прокуратурата реши, че и нашите неща са достатъчни да се присъединят към делото. Викнаха ме за свидетел мене, нали, в ДАНС и шефа на борда на директорите на Нова телевизия, госпожа Силва Зурлева. Викнаха ни в ДАНС двамата. Там беше и прокурор от специализираната прокуратура, една жена. Двамата агенти ни разпитваха, с жената си коментирахме за този какви далавери прави и така нататък. В един момент прокурорката и каза само, вижте какво, ние сме от един отбор срещу тоя, срещу мафията. Искам да ви помогна, ще ви кажа във вашия екип да знаете, че имате и картица. И аз, понеже винаги взимам супер метки, никой да не знае какво снимам, знаем аз, координатор на предаването и шефката ми какво снимаме. И оператор, разбира се. Четирима човека. Защото и така изтичава информация, проваля си предаване. Та, тя ни каза, имате картица. Викам, като мога да имаме картица, всичко е точно. Тя казва, имате картица. И аз питам, кой е? Госпожа Зурлева също така стоеше, очудено и гледаше. Жената излезе, отиде в съседния кабинет, върна се с един лист, сложи го пред нас дамата с госпожа Зурлева и там пише името Дарина Саревска. Това е картицата, която издавала на кмета по телефона вечер, какво имаме за него, какво снимаме. Да, но това го казваш ти. Това го казвам аз. Обаче материалите по делото, те са СРС-та и са секретни, са в делото на кмета. Първо, второ, там на полиграф, ако се наложи. Тоест материалите, записите ги има в ДАНС. Еми, те от ДАНС са в папките по делата си върват. Секретни. Но това поне там няма как да ги получим, нали? Съм готов да се подложа на полиграф на детектора на лъжата, но вместо да се подлага на детектора на лъжата, ще ги пусна запис с госпожа Силва Зурлева, с която говорих. И не е ли си записал? И не я записах, да. Ти нямаш спирка. Госпожа Зурлева, извинявайте, наистина. Вие сте наистина свестен човек и знаете, че го правя... От любов. Знаете, че го правя заради принципите. А, да. Значи, ето, ще чуете разговор с нея, в който я питам да кажа ли на бас шефа на Нова телевизия, Дидие Штосел, за постъпката на Дарина Саревска, дали ще потвърди пред него този факт и дали с това нещо ще промени ситуацията и налаганите от нея методи цензура. Чуйте госпожа Силва Зурлева.
Силва, здрасти, извинявай много, че те безпокоя. Кажи. Знаеш, случаите ми с Дарина, и понеже всичко почна след като, нали, помниш една среща в Данси с прокурорката, дето ни каза за, за картицата, че е Дарина, нали помниш? Да, да. Да, и тогава, след като ти ми каза да, не, да си мълча, но аз си казах, след това и казах Дарина, виж какво в Данс ни казаха, че си, ни изда, че си ми издавала на кмета какво съм правил. И тогава, от тогава започна това отношение към мене. Uh-huh. Да не би... Ти преди е това, може ли да го потвърдиш, че, че това стана в Данс? Да, разбира се. Ще го потвърдиш това преди е, че в Данс ни казаха, че Дарина е била картицата и ми е снасила информация за кмета. Не. На мен тогава, когато бях в Данс, не казаха и не. Казаха само, че има човек, който е отвътре. Да, и ни изложиха бележка, донесаха Дарина Сарелска. Унази жена, нали, унази жена да там ни донесе бележка с Дарина Сарелска, името. Да. Да, и... Така беше, да. Да, каза Дарина Сарелска, че тя е картицата. И... Да. И въпросът ми е това, може ли да го кажа на DDS или да не му го казвам това нещо? Добре. От което нищо няма се промени. Смяташ ли, че няма се промени? Вярвам, да. Така, това беше госпожа Сила Зулева. Още един път се извинявам, че тя жената наистина правила, помагала в трудни моменти и на мене, и на екипа ми, но се наложи, трябва истината да излезе. Тя също така разсъждава според мен. Такъв човек е. Обаче, да ви кажа, никога съм си представил, че ще си правя разследване срещу собствената телевизия и собствената шефка. Да, ама си го направил. Срещу Дарина Сарелска, наложи се да го направя. 2-3 дни ми отне, просто да се порова да видя защо и кой всъщност налага тази цензура и по какви канали. Защо Дарина Сарелска, видях такъв човек е, човек, който аз хода с пистолет до главата, нали, предлагат ми подкупи, отказваме, дебнат ни, разправят ни, голят ни, бият ни. И тази жена си говори вечер и казва какво имам следващия ден. Също това, който гоним, но няма значение. Видяхме какъв човек е. Въпрос е, зачудих се, защо и по какви канали тя е решила да, така, да ни манипулира, особено разследващия екип. Новините, там не мога да говоря, но от нашите материали излизат проблемите за партиите. Защото обществените поръчки и, както казах, депутатите са много интересна тема. Това е Дарина Сарелска. Сега ще покажа на колегите. Тя е от Златоград. Нека сега видим следващата снимка. Какво е общото между тези двама души и двамата са от Златоград? Това е депутатът от ГЕРБ, Недялко Славов. Кого показваш сега, защото не виждам? Този във дясно. Това е депутатът от ГЕРБ, Недялко Славов. Той в момента депутат ли е в новия парламент? Да, и в този парламент е депутат. Днес му е първи ден на работа. Беше депутат в първия мандат на ГЕРБ, на Борис. Не се мръдни по-нататък, че го запазва. Да. Това е депутат от Златоград от ГЕРБ, който бил в предишния парламент и сега в този също. Не, беше в първия парламент на ГЕРБ, във втория мандат на ГЕРБ. Областният управител. Областният управител, в третият мандат сега отново е депутат. Да. Това е Дарина Сарелска. Общото между тях, че и двамата са от Златоград. И това какво плоши има? Обаче има още едно общо нещо. Кое? Ами, тя му е снаха. Каква му е? Снаха. А той е девер на нея. Какво значи девер, бе? Девер ми... Тя е женена за брат му. Така брата на депутата. И това означава снаха по българската терминология. Снаха значи женена за брат му. Когато има девер и снаха... Я пак. Така. Както и депутатът има брат, той е женен за... За тази. Моята... Шефка. Доскорошна шефка Дарина Сарелска. Да. Сега има разбрах. Си, има си деца, дали с него, както и да са живи и здрави. Та, това са те двамата. Ето ги и така и в малко по-друга обстановка. Депутата и госпожа Дарина Сарелска. Това са те. Какво лошо има, хората празнуват тук. Празнуват хората. Сега да ви кажа, това е Недялко Славов депутата. Кой е той? Нека видим другата снимка. Това е депутатът Недялко Славов. И да продължим. Както казах, той е депутат първия мандат на ГЕРБ. След това ГЕРБ губят изборите и една година на власт е Орешарски. Да. И в тази година
докато не е депутат, какво решава да се издържа господин Славов? Кво? Решава да се издържа, създава фирма. Регистрирана декември 2013 фирма и до 2014 е бил нейн управител, едноличен собственик на това дружество. То се нарича Arnet Point. Как? Arnet Point. Arnet Point. Arnet Point. Arnet Point. ЕОД. Да. Както казах, то е регистрирано 2013 година. И? Вижте добре, защо? Сега ще видим другата снимка, защо? Защото само след един месец, 2014 година, на 24 януари, това дружество, Arnet Point, получава обществена поръчка, договор по този случай, за стойност 57 336 лева. За какво? Получава го за обществена поръчка, чрез пряко възлагане, една скоба да отворя. До 60 000 лева се прави конкурс от много фирми. Но до 60 000 лева кмета може сам да прецени, а може да възлага, да възложи на някой нещо. И за каквото му трябва, да. И тук е за 57 000. Кмета решава да, за 57 000 лева да възложи на депутата бившия, нали? И негов съпартиец. Ма за какво е? Що може да свърши работа? Обществената поръчка сега ще я прочета добре. Надявам се да ме разберете. Разработване и въвеждане на правила и методика за мониторинг, контрол и последваща оценка при изпълнение на конкретни политики от общинската администрация. Моля? Добре, окей, сложно ми е. Обособена позиция 2. Да. Детайлно проучване и анализ на състоянието на демографските, социално-икономическите характеристики и тенденции в община Златоград, на разполагаемите ресурси и потенциали на територията на общината. Стига. Още 2-3 има и най-интересното е обособена позиция 6, обществено консултиране на политики, каквото и да значи това. Я пак? Обществено консултиране на политики. Обществено консултиране на политики. Да, за тези неща да ги разработи господин Недялко Славов, депутата, е получил, както виждате, видяхте одеве, сумата от 57 333 лева. От колко ги е получил? Кой му е дал поръчката? Кой? Е този кмета на община Златоград, Мирослав Янчев. Той му е девер ли? Не му е девер. Мирослав Янчев също е кмет от ГЕРБ, както естествено депутат е и той е Златоград. И сега ще видим какъв му е на следващата снимка. Я да видим. Ето го. Ето това е кмета. Кмета е кум на, Василе, на сватбата. Почваш да ме объркваш. Момент сам да кажа. Почваш да ме объркваш. Добре. Кой на кого какъв е? Така, кой беше девер? Повтарям. Така, кой беше кум? Кмета кой дал, е булката? Кмета дал тази скандална обществена поръчка чрез пряко възлагане. Кмета на Златоград. Две години преди да даде тази поръчка, кумува на нашия депутат Недялко Славов, девера на моята шефка. А тя за кого е женена? Интересното тук е, че съпругата на кмета пък е счетоводител на фирмата, на която е дадена поръчката. Нека видим следващата снимка. Искам, искам тази снимка само да покажа нещо. Тъй като вчера видях в профила на Фейсбук на стената на Дарина Сарелска съобщение, че как беше тя е опитала да сложи пръст в колелото на порочната журналистика. И аз съм нарекал това цензура. Аз съм награждаван с какви ли не награди. Не съм взел един лев през живота си. Всички, които ме познават, знаят какъв съм. Работя 24 години. Когато госпожа шефката ми доскорошна е била вероятно взимала анкети в телевизия Евроком. Но ако аз съм как беше в колелото, казах си го преди малко. Не знам, аз още разсъждавам за... Ако аз съм... Моля? Порочна. Да, ако аз съм порочни на кръг на журналистиката, депутата, видяхте му сделките на депутата, видяхте му обществените поръчки. Ето я с него. Добре, идва и сядай. Време е за реклама. Идва и сяда. По-точно Бонд, които изгоряха така милите. Да, жалко за тях вчера. Да. Това е общо взето с други думи, тъй като аз нямам право да излъча това, което снощи беше. Аз обаче исках да довърша. Вчера, което казах още. Извинявай, че те прекъсвам. Айде пак. Да.
Всъщност установих, че и в моята практика съм установявал, че не пряко през лидери на партии, защото много пъти казват нова телевизия на Бойко Борисов, това е на Еди Коси, това е на Корнелия Нинова. Не, чрез е такива хора, като е такива натегачи, комсомолски тип, които се издигат нагоре по видяхте какви линии, чрез такива хора и чрез е такива техни роднини или пък познати, близки, от, така, участвали заедно в разни врътки, така. Тия хора всъщност на такова ниво, средно ниво, контролират медиите и журналистите пряко в тях. Защото нали се сещаме, че като мен има и други журналисти. Ако се обади някой по-голям, естествено ще стане скандал. Затова чрез такива хора, това го заявям най-отговорно, и това е връзката на цензурата в нова телевизия. Този депутат, който интересно, защото е супер важен на ГЕРБ, несменяем, областен управител, за него сега плакаха, като го смениха. Не сменяем човек, който е, както знаем, и близък на кмета, кумове с хората. Това са връзките и това установих, че по този начин може би те растат, хвалейки се пред ръководството на партиите си. Това им носи дивиденди, червени точки. Те манипулират по този начин. Това направих аз като разследване на собствената си телевизия, по-точно тази, в която работех до вчера. И мисля, че с това мога да спра вече да досаждам. Не, ти каза това, което беше снощи, общо взето, тъй като по смисъла на договора, който имаме с BTV, ние не можем да излъчим това, което се е случило снощи. То е дадено в BTV, но BTV реши да не го излъчи. Това нещо, което видяхте, затова ви го пресъздадохме по същия начин, по който беше снощи, с по-различни думи, но общо взето това беше. Аз не бях информиран за това какво ще говори колегата, когато той дойде при мен, аз му казах, че може да говори когато си иска, защото аз така го разбирам. И с това се приключи. След това имаше на гости Бонд, които са ми на гости след толкова много години. Момичетата са единствените от всички, които повярваха тогава, че това шоу ще се справи. И ни дойдоха на гости на върха на славата си, световната си слава, когато бяха. С нощите те бяха около 25 минути и свириха на парче. И след това предаването го закрих, а след това получих писмо, че няма да бъде излъчено и не беше излъчено. Това е. Сега вие го гледате. Това и имате... За съжаление не можем да ви преразкажем Бонд, защото те не могат, не подлежат на преразказване. Така че Бонд изгоряха. Така да се каже. Да. Разбира се, сега, след като разбрахте какво е било съдържанието, заради което беше спряно нашето предаване. Едва ли е било заради Бонд? Имате възможност да зададете въпроси. Разбира се, не на всички въпроси можем ние самите да отговорим, защото предполагам, че повечето въпроси би трябвало да са към ръководството на BTV. Много е странно, то е малко и весело, че ръководството на една телевизия спира разследване, което засяга уж конкурентна телевизия. Заповядайте. Да, моля на микрофоните, има два микрофона, за да може да се чува какво питате и да можем да ви отговаряме. Господин Иванов, Ивай Ланев, Актуално.com, понеже на няколко пъти ваши колеги в социалните мрежи обявиха, че тотално се разграничават от вашите обвинения, дори в момента видях, че се случва това. Вие твърдите едва ли не, че телевизията ги е накарала да пишат тези, понеже го подхвърлихте така да потвърдите, че телевизията ги е накарала да пишат тези неща. Да, аз имам приятели в нова телевизия, много знаят с какъв човек съм. Между другото, вчера като пуснах съобщението, че напускам, един-два лайки имах само на съобщението официално от колеги и 80 резка вече станаха 120-130 поздравления на лични съобщения, да не видят от ръководството. Хора от Ньюсрума ми съобщиха, че са викнати Марин Николов, други хора и са писали съобщения. Мога да отворите Facebook страницата на Дарина Саревска, да видите, тя там е с хората, които вчера писаха. Това са Миролюба Бенатова, това е Генка Шикерова, 3-4 приятели, които си ходят заедно на море. Естествено, те пишат за мен. Марин Николов днеска ми се обади,
от вчерашното предаване, понеже е разбрал, че май ще звучи в предаването и нещо като че ли му беха казали. Аз му казах, Марина, това, което сме си говорили, аз съм мъж, като кажа нещо, като говоря с тебе тук, мога да го кажа и на площада, мога да го кажа някъде другаде. Съвсем друг тон. Пуснал съм някакво съобщение във Фейсбук, че чул, че аз имам проблеми с спирани материали, но вие самите чухте записа. Освен това му казах, виж по Марина, ако продължаваш по този начин, просто ще пусна във Фейсбук 12 страници кореспонденция в месенджера на Фейсбук, където той едно към едно, без цензура, да не кажа, че нещо съм го цензурирал тук, едно към едно ще се види как той се възмущава от всички тия неща, когато ни спряха и ни дадоха насоки за дейността, как се прави. Аз си го обяснявам, нали, казвам пак, обяснявам си го, стана 2-3 месеца след местните избори. Преди това нямаше никакви проблеми. Рейтингите бяха страхотни, най-високите рейтинги, които сме имали. Нашето предаване бяха точно за тия кметове. Беше супер весело и много интересно на нашите шефове. Говоря на, за един човек специално. Данина Сарелска много се радва, че имаме SMS от нея, че имаме страхотен резултат от поредния материал за кмет. Извънъж станаха супер неинтересни. Като питахме, че това бе не са ми интересни, те вече скучни са тия кметове, много скучно. Едно и също и така, общо взето това. А кога това... разбрахте вие за тези връзки на госпожа Сарелска? И защо сега? Защо като... сега се изнася тази информация? Това аз бих питал винаги, веднага бих задал тези въпроси. Аз защо преди... аз съм писал от една година става това нещо. Защото аз съм човек, който почва да се бори. Това питате колегите в Нюсрума колко скандали имало. Даже има тя стаечка, една стъклена, в която уж се събираме. Те в Нюсрума до нас новините не могат да работят. От мои и нейни викове се разправяме. Що ми спираш това, що ми спираш това? Това не се прави така, това как се прави и така нататък. Опитах се по този начин, опитах с много SMS-и до Сила Зурлева, до други. Сами чувствате Сила Зурлева, това няма да промени нищо, тъй като там Дидие Щосел е важният човек. Направих се пак някакво материала, като един беше за кмета, но той беше не съобществена поръчка, един кмет, който беше фанал някакви служители на общината да му ремонтират магазина. Не е някаква афера, която да застраши някой. И един друг репортаж, който Дарина Сарелска междувременно след забраната ми поръча лично, имам го на имейла си пратен от нея, до нея е пратен от рекламния отдел, тя на мен го праща, от рекламодателя на Нова телевизия, които се възмущават, че са участвали в обществена поръчка в София, в една, един столичен общински район. Участвали са в търг, в конкурс. От 40 фирми участници печелят две фирми. Конкурс, говорим за 4 милиона. И големи фирми, фирми с 5-600 човека, не печелят, защото са отстранени от конкурса. Не са могли да си попълнат правилно документите според кмета на общината. А двете фирми, които са си попълнили правилно, аз ги търсих по адресите, се оказаха, че един 70 годишен дядо, дето никой не отваря на входната му врата, фирмата е регистрирана 12 дни преди конкурса и така нататък. Нали? Всичко това го направих. Накрая даже след интервюто с кмета, без той да знае, го записахме, ние записваме. Как каза, ако това го пуснете, Борисов ще ми изгони. Това нещо е написано, пратено по имейла, февруари месец стои готово за монтаж и излъчване. И преди седмица две се поинтересувах какво става с този материал. Каза ми се, той е дълбоко във фризера. Айде, преди обяснявах, че има избори, сега е дълбоко във фризера. Знаете, предполагам колегите, какво значи, че няма да види бял свят. Това съм не снимали, иначе какво ще питахте? Последен въпрос защо? Само за записите, понеже са много любопитни. Вие лично как можете да гарантирате, че те са достоверни? Най-вероятно те ще бъдат оспорени, тези записи. Ма нека последно, за да се махна към господин Трифонов, понеже през годините... Аз имам от месенджера едно към едно, дете не може да се манипулира. Същото нещо го каза господин Марин Николов и там. Същите неща. Към вас, господин Трифонов, през годините сте изградили имидж на доста нетърпелив човек. Вече за втори път свалят ваше предаване. Колко още предавания бихте... Има два вида пространство в момента. Едното е пространството на публичното пространство, в което се намени с вас. Другото е пространството на договорните взаимоотношения. Ако по договор аз нямам договорно право да прекъсна
заради това, че те са свалили предаване, защото те имат това право на принципа, на който телевизията е мой партньор, но тя е с цялата програма, носи отговорност за цялата програма. Поради тази причина те, сваляйки такова предаване, после започват и ни трудоправни взаимоотношения. Ако аз сега спра до вечера, да речем не произведа предаване до вечера, те ще имат основания да ме съдят и да прекратят взаимоотношенията на база на мое нарушение. Вижте колко абсурдно звучи, но така изглежда. Тоест аз продължавам, доколкото ми позволява закона, да спазвам взаимоотношенията с BTV, за да ни давам такова основание. Или пък да се случи така, че те да спрат още едно предаване, това да стане тенденция, тогава вече може да е ясно, че те нямат интерес да работят с 7-8 и да произвеждаме ежедневно предаване. Не става дума тук за търпение или за нетърпение, просто се стрема да спазвам взаимоотношенията ни в договора. Знам, че им е ужасно неприятно това, което се случва, даже неприятно не е точната дума, но продължавам по този начин, докато те не прекалят и тогава вече нямаме основания да имаме взаимоотношения с BTV. То е правни взаимоотношения. Аз на вашия въпрос не отговорих защо точно сега. Обясних година, разправи. Преди две седмици близо имах страхотен случай, както казах, съдия от съд, който ще застане, ще говори за корупцията в съда. Дойде при мен, каза си името, с лицето ще излеза, страхотна схема, видях документите, съдия много рядко говори. Обадих се отново и ми казаха, това няма да се пусне по Нова телевизия, след което аз реших, че работа в Нова телевизия нямам и се свързах с Слави Трифонов. Използвам случая, извинявайте, само използвам случая да ви покана до вечера. Прикипя ми. Използвам случая да ви покана до вечера. Ще има един много интересен материал, разследваща журналистика, само че на моя екип, за Валери Симеонов. Използвам случая да ви покана на шоуто. Къде е Диана Младенова? Дигне ръка, къде си? А, ето е там, може от нея да си вземете покани. Каня ви да дойдете да гледате, за да не давам утре пак пресконференция. Така че ви кана, стремял съм се да разположа всички гледни точки в този материал за Валери Симеонов. Отговаряш ли на стандарта, за държавния стандарт за телевизионно съдържание? Стрема се да отговарям на стандарта за телевизионна журналистика и за телевизионни практики. И всички гледни точки са изразени в този материал. Каня ви най-официално, наистина не се шегувам, за да не давам утре пак пресконференция, тъй като най-вероятно до вечера предаването пак ще бъде спряно. Затова заповядайте да гледате, утре да не ви разказвам тук и да не ви го играя пак тук, че вече се изморих да играя. Защото знам как изглежда материала. Тъй като моите хора са го правили. Имате микрофон. А между другото да ви попитам, прибраха ли софиянци? Дали се прибраха софиянци, защото ми е много любопитно. Всички следващият ми въпрос е, имахте ли снощи всички гледни точки? Потърсихте ли самото ръководство на Нова телевизия за данните, които изнася колегата? Имаше един много интересен... Обърнахте ли се към ДАНС? Също така, ако мога да се изкажа до край. Обърнахте ли се към ДАНС по повод цялата тази информация? Мисля, че имам такъв ангажимент да се обръщам към ДАНС. Мисля, че имам възможността да дам възможността на някакъв човек да се изкаже. И мисля, че така е правилно. Доколкото си спомням, имаше един материал много интересен с Иван Славков, лека му пръст, който BBC го бяха хванали като член на МОК и го бяха записали предварително да иска подкуп. Не знам тогава за какви гледни точки ставаше въпрос, но това беше материал, който след това го свали като председател на Български олимпийски комитет. Мисля, че разследващата журналистика... Не знам. Между другото, като стана дума за всички гледни точки, ние по тази логика нарушихме всичките гледни точки и в понеделник, когато гост в студиото беше Осман Октай, обясняваше колко опасен диктатор е Ердоган. И сега си дам сметка, че ние трябва да поканим и някой друг след това, който да обяснява колко всъщност добър и полезен политик за Турция и Европа е той, за да спазим правилото на всички гледни точки. Не е ли? Когато ние правим наши разследвания, се грижим за това всичко да бъде... Когато каним наши гости,
ние ги каним, за да говорят свободно в нашото студио. Когато госпожа Стоянка Мутафова бъде поканена, ние не проверяваме всички истории от 47-ма година насам, които тя би разказала. Говорим за друго нещо, мисля, че вие разбирате. Добре, става много лично и всичко. Няма смисъл. Други въпроси. Здравейте, Павло Хюсейн от Вестник 24 часа. Господин Трифонов, снощи пуснахте едно писмо, в което разказвате цялата история, как BTV ви предупреждава да не излъчвате интервюто с Васил Иванов. Вие защо все пак го направихте? И втория ми въпрос е, в смисъл, вероятно сте подозирал, че ще бъде спряно предаването, нарочно ли беше? И втория ми въпрос е, на предната пресконференция, пак по повод вашето спиране, заявихте, че при още едно, вероятно ще прекъснете договора си. Сега обяснихте защо не го правите, но твърдите, че при трето спряно предаване, вероятно... Вижте, става дума за това, което по закон се нарича систематично. Мисля, че... Тогава няма ли да имате същите проблеми, както да, сега? Да, най-вероятно. Пак се опитвам да ви кажа, не е въпрос тук за казус, който касае публичното пространство, чисто договорни взаимоотношения. Да. Добре, като вероятно сте предполагал, след като сте чул писмото, че не трябва да излъчвате интервюто на Васил, че ще ви спрат. Защо го направихте? Защо излъчихте? Вижте, кога аз много да харесвам Канна Рачева, познаваме отдавна. Тя сиди тук отпред и много... Видите. Я харесвам от много години. Аз съм от 2001 година в BTV. 2000-та есента. Да, 2000-та, да. Канна Рачева е служител на BTV. Аз непрекъсто го обяснявам това нещо. Тя е служител на BTV, работи в BTV новините, има си началници. Аз съм партньор на BTV. Като BTV е някаква абревиатура, която в момента се представлява от други хора. Когато Канна Рачева и аз започнахме да работим, аз, моя екип BTV, тогава бяха други собственици, други менеджери. Сега са четвърти собственици, не трети собственици, четвърти или пети менеджери. Аз не съм служител на BTV. Аз съм партньор на BTV. Аз имам моя фирма и при мен работят мои колеги, с които съм заедно от 25 години. Аз съм служител на BTV и на мен не могат да ми спират предаването. Могат да не го излъчат. Да. Аз не съм техен служител. Не знам какви са взаимоотношенията на Канна Рачева или някой служител на която е било друга медия с неговите началници и не ме интересува. Но моите взаимоотношения не са такива. Аз съм партньор, независимо дали им харесва на менеджерите, които са менеджери, назначени от други менеджери, които са назначени от трети менеджери, които са назначени от собствениците на тази телевизия, които сега се намират в Съединените американски щати и продадоха тази огромна конгломерат от медийни фирми Time Warner на фирма, която се казва AT&T. И е втората по големина телекомуникационна компания в Съединените американски щати. Дали се продава BTV в момента или не се продава, дали нова телевизия е продадена вече или не е продадена, дали не е собственик и Дидие Щосел или не е, дали Делян Певски е собственик и на тая или на оная телевизия или не са. Това само слухове, аз не мога да гадая. Но аз съм партньор на BTV и забележете не на нейните менеджери, а на нейните собственици. Да, не съм ги виждал, не ги познавам. Преди време си общувах с един менеджер, който се казваше Адриан Сербо. Пак ви казвам, в момента той е в затвора. Тогава беше най-големия началник, който отговаряше за BTV. Който беше тогава на CME, началника, назначен от CME, и аз трябваше хода да се виждам с него във Франция. Сега в момента има друг чужденец, който е назначен, който се казва, големия чужденец се казва Кристоф Майнош, с който съм се виждал два пъти. Другият чужденец сега е началник от два месеца, казва се Флориан Скала. Скала, че ми станаха много чужденци. Какво знае той за България и какво е наясно с това, кое тук е важно, кои са нещата, които се случват, какви са традиционните практики за телевизионна журналистика, кое е морално, кое не е, аз нямам представа. Всеки има възможността да се съобразява Канна Рачева с тези хора, които са и нейните началници, но аз нямам такива. Аз съм партньори и си спазвам договора, съобразявам се с адвоката си, питам го, ще отговарям на всякакви въпроси, морални или касаещи договорните ми взаимоотношения, но се съобразявам с моята свободна воля на човек, собственик. Не съм служител на BTV. BTV не могат да ме спрат, защото не съм техен служител. Могат да не излъчат предаване, с което да нарушат договора. Не мога да коментирам това писмо, което са ми изпратили в подробности, защото по договор има клаузи за конфиденциалност. И аз няма да го направя, защото няма да нарушавам договора. Не са решили са да не излъчат това предаване, са го излъчили. Но не са ме спряли. Те не са ми началници. На мен Флориан Скала не ми е началник. Да. Той е мой партньор. Даже не той е мой партньор, а неговите началници.
Това, че съм българин, не ме прави по-малко стойностен. Не искам да говоря тук някакви клишета да използвам. Какво знае Флориан Скала за българския менталитет, нямам представа. Какво означава за него телевизионни практики, също нямам представа. Това е много интересен повод за спиране. Не се спазват телевизионните практики. Самата Канна Рачев ми задава въпроса гледни точки. Кои гледни точки, на каква база, имам ли свободата да говоря това, което не споря с тебе въобще? Не искам дори да споря с тебе, па и нямаш микрофон. А един въпрос е как се знае ли, как се знае ли какво ще се излучи? И какво ще кажа аз? Те не знаят какво ще каже той, за да ми кажат това не може да го излъчваш. Те нямат представа какво ще каже той, защото той още не го е казал. Можеше да говорим неговото журналистическо разследване за популацията на полските мишки. Откъде я знам? Така че всичко е толкова ясно. Вие, колеги, тук не разбирате ли, че не става дума за мен? Или искате да смятат някой колко не ме харесва? Що? Защото съм бръснат татуиран и защото правя референдум ли? Това не го ли разбирате? Тук не става дума за мен въобще. Дали аз ще излизам пред парламента или няма да излизам, дали ще го съобщавам в писмо или няма да го съобщавам, това са моите права на гражданин. Колкото съм телевизионен водещ, чалгар, бръснат, татуиран. От това. Това пречи ли ми? Но тук в случая става дума за нещо съвсем различно. Аз съм поканил човек, който казва някакви неща. Би да, и какво от това? Какво да направим? Да го бичуваме, не? Да го разстреляме? Или да кажем, не може да ги казваш. Не бе, може бе. Може да ги казва. Разбирате ли, преди време, когато спряха хъшове, имаше вестници, имам 47 първи страници само в труд и в 24 часа. Сега, когато се случи, къде става това? Къде се изявява? Че шегувам с Канна Рачева, че се прибират софиянци. Дайте да ги много... Що се правите на луди сега? Или се... Трябва да го коментират. Ама добре, че се прибраха се пак. Аз мога да ви кажа като колеги, защото аз съм журналист като вас. Нали знаете, че всички редакции си шушукаме, всички си шукат това може, онова не може. Е, омръзни ми от това шушукане, защото го чувах всеки ден. Това шушукане и подигравателното свободни да виждам истината. И така, да, така побежду си обаче така. После обаче, когато някой го каже, почват срещу него, сега колегите му под, така, под строй да пишат. Трябва да се довериш, пита сега. Давай сега, още въпроси, че стана много вече. Беновска, къде е? Предния път те нямаше, не можах да повярвам. И ти липсвах. Няма ти, чакам ябълка да метне си обаче. Трябва да я заслужиш, ако успееш наистина да докажеш, че свободата на словото е твоя ръце. Знам, изложих се много. Казвай. Не си изложил. Дойдох тук от изследователски интерес, да видя на какво ниво е свободата на словото и кой я изразява и кой я защитава. Това е един дълъг разговор между нас с теб от миналото. Добре, казвай. Без да ми казваш, че е конфиденциално, моля те само ми кажи в момента, ти не нарушаваш ли договора с тая пресконференция? Не. Защо? Имам право да говоря. Не знаех, просто. Второ, ако... Предния път пак дадох пресконференция, след това имах вечерта предаване. Повторение? Не е повторение, не е. Няма беше предаване, ага, говориш за което седнах вечерта с моите колеги и говорихме за много свободно и БТВ го излъчи. Предния ден имаше писмо, което без другото беше в интернет. БТВ реши да го спре това писмо, което казвам какво ще направя по повод на това, което случва с референдума. Но вечерта седнах и говорих и БТВ го излучи. Според мен предаването, което излучи, беше много по-кофти за БТВ, отколкото предното. Така решават. Добре, пак казвам, те са мои партньори, имат това право да решават да пуснат, да не пуснат, когато се получи систематично спиране, вече то няма да има смисъл, да това предаване няма смисъл да съществува. Аз много добре те разбирам, защото аз съм в партньорски отношения и искам да попитам следното обаче. Вие с тия партньори само епистоларно ли си общувате с писъмца, които се разпространяват по медиите? Не се разпространяват по медиите. И как и вашето писмо и тяхното писмо беше разпространено по медиите? Да, но не е към тях писмото. Да, така е, но аз всъщност търся възможността да на базата на това, което се случва, нещата, които са се случили, да не остават тайна. Васко Василтивич, ще питам и те. Да? Тоест, говорите ли си? Имам среща с господин Флориан Скала преди няколко седмици, когато се случи това с предното спиране.
Той ми каза това, което е неговото виждане за телевизионните стандарти, което аз и тогава не разбрах. Аз му казах, че ще съм си такъв, какъвто съм си. И няма да се променям. И целта на това, което сме сключили като договор, между другото не с него, а с господин Павел Станчев, беше тогава менеджер и представител на тази фирма, това ми има договор, който аз пазвам и не нарушавам. Не нарушавам нито закон, нито конституция, нито каквото и да било. И правя това, което смятам, че е редно, заедно с екипа си. А вие обсъждали ли сте в екипа евентуално да си намерите други партньори в лицето на друга телевизия и с извинение... Не, Беновска, седим и фърляме боб, само и само BTV да стои живи и здрави, че иначе не имаме друг вариант. Кажи тогава, кои са други? Ми не, ще правя това, което трябва, когато му дойде времето, както казваш, един високо уважаван от вас цар. Когато му дойде времето, сега не му е времето да говоря такива неща. Има и други неща, които са важни. Благодаря. А ако имаш други въпроси, още... Да, искам да питам Васко. Васко, с тебе се познаваме отдавна от тези други медии. А откъде са твоите източници за тия обществени поръчки, за тези разследвания? Защото човек трябва да се ползва с голям авторитет и уважение, за да може да бъде сезиран за подобни неща, нали? Познавам се от Радио Експрес от кога? 92-3 година. Тогава работихме заедно. Понеже Дарина Сериозко ви беше все казвала там, Недялко област, управител, Недялко Славов, Ерик Коси. И аз пречих да видя кой е той Недялко Славов. Супер елементарна проверка, може да го направи всеки колега за не повече от един час това нещо. Цъкаш Недялко Славов в Google, излиза Недялко Славов, сайта за обществени поръчки, община Златоград. Всичко това, което показах е така, няма и час. Защото аз дори не знаех, че има такъв народен представител. И аз не знаех. И дашката проблема, че много, много такива хора има, които влияят един в митници, един в, да кажем, летища или гари, пристанища, други в медии. Те са такива едни незабележими. Те не са там за 2500 лева заплата. Добре, смяташ ли, че Борисов е забелязал този човек и ако не го е забелязал, субект, абсолютно, и ако не го е забелязал ти така като съвестен човек, какъвто те познаем, що не го сезира и за този, и за кмета в София и така нататък? Аз съм абсолютно сигурен, че Борисов не знае и не познава този човек. Убеден съм на 100%. Добре, колеги, следващия въпрос е, че... Не е моя работа да сезирам аз Борисов. Еми, защото така излиза, че антигербаджийска атака в момента... Работата на журналистите е да сезират обществото, а не Борисов. Добре, излиза, че в деня, в който се съставя 44-то народно събрание, Борисов е клата. Ще обясня, ще наруша конституционното си право да издавам за кой се гласува и на тези избори включително гласувах за ГЕРБ. Симпатизиран на Бойко Борисов. Ето казвам ти го като машкар, като човек, който прави някакви неща. Дайте други въпроси. Тогава ще не му каза за тия нарушения и в София. Защо става несериозно, Иляна? Дайте ми следващи въпроси. Да хода да кадрувам на Борисов и на някой друг. Добре, последен въпрос имам от тук нататък какво ще се случи? Ма не избягвайте неудобните въпроси. От тук нататък какво ще се случи? Какво очаквате? Иляна, това не е интервю, а пресконференция. Моля следващия. На другите въпроси, които бяха по-безобидни, отговорихте. Какво ще се случи от тук нататък? С кого? Еми с вашето предаване, господин Трифонов, с Васко. Казах, поканихте до вечера, заповядай, ще ми бъде много приятно. Ето там една дама, която... Това не е отговор. Как да не е отговор? Ето до вечера правя предаване, в което има разработка за Валери Симеон. Нека дадем възможност на другите колеги. Точки. Заповядайте, колеги. Да, давайте. Здравейте. Колега, в предизвестие сте, така че предполагам още сме колеги. А да. Не, може би съм уволнен. Казахте за един случай от 2015-та. Вие твърдите, Дарина Сарелска била картица. Интересно ми е това разследване. Видя ли бял свят? Излъчи ли се? Колко пъти се излъчи? Имаше ли разследване? Да. Имаше разследване. Чудех се как още не ми е зададен този въпрос. Както казах, имахме с много спънки и много трудно вървеше разследването. Имало разговори, в които се интересува какво точно знаем кмета. Защото има и там и други неща свързани, които явно се преснява да не ги знаем и тях. Такива разговори са протичали. Може да е чисто професионално. Предаването беше излъчено, както казах пак, беше започнато да се снимам доста време преди това. Предаването ми беше пуснато. Това не го казвам, че тогава е спирало предаването. Казах, че тогава пускаше предаванията. Само казах,
че имахме големи спънки и като че ли кмета вървеше с една стъпка напред пред нас. Има, там може да се види в счетоводството, имаме 12 командировки. Защото ту отидем, ту изчезне. И така нататък. Но, но това, което аз знам, което естествено, че неофициално си имам тази информация, тези всъщност разговори са били какво знаеме, дали ми да знаем още нещо. И даже доколкото аз имам информация, леко даже се успокоих от това, което имаме, защото сме знаели доста по-малко от това, което всъщност той е правил като престъпление. Не чух точен и ясен отговор на въпроса на колегата. Топ журналист като вас от поне година казвате, че сте цензуриран. Тогава защо издържахте толкова дълго в телевизия? Там пише ли ги въпросите? Не, не ги пише. А, на Изус. Добре. Да ги чуя, да го чуя пак. Питам защо топ журналист като вас поне година издържал на цензура. Ти в нашия нюструм ми говориш на ти, сега ми говориш на вие тук. Извинявай, защо да. Топ журналист като теб издържа поне година по твои думи на цензура в нюзрума? Защото опитвах да променя нещата, защото работя в тази телевизия от 14 години, защото това не е нова телевизия, която аз обичах и която ме създаде като журналист. Това е друга телевизия. Това е телевизия на едни хора, по незнайно какви причини изчезнали от BTV. Това е тази телевизия. Телевизията, която аз обичах и която съм си... Буквално мога кажа, че съм си жертвал и живота и здравето. Тая телевизия не исках да... И малкото стана от нея да накърнявам имиджа, името и така нататък. Когато разбрах от разговорите с Зурлева и мога да покажа SMS от преди 3-4-5 месеца, пускам непрекъснато, нищо не се случва, нещата продължават. По тази причина реших, че вече е крайно време. Преди две седмици, там в един петък беше, просто когато поредния случай ми се отхвърли, спря, просто повеснях, обадих се на господин Трифонов и му казах, че искам да говоря за нещо. А преди това, докато се бях нервирал междувременно, си бях проучвал вече някои неща, да си направя за себе си изводи, що така стават тия неща. Заради благото на телевизията, една година сте седяли цензуриран според вас. Не, колко ми беше лесно и сега ще ми е още лесно. Цяла година сега ще си получавам заплатата и да не правя нищо. Знаеш колко хора от това нещо така ще вика тура. Не ми е малка заплатата в нова телевизия. Много ми е добре да си стоя, да си почивам. Този материал няма да мине добре, не е по моя вина. Нали? Вие сте казали няма да мине, добре. Другия месец, другия ми няма да мине и така нататък. Аз съм някакъв идиот. Вместо да стоя да си получавам хубавата голяма заплата и да си седа, аз трябва да се вкарам в тия разправи тук и да ме плюят навсякъде по интернет и навсякъде, сега да кажа, че съм подлога, предател и проче. Не ме интересува, който ме нарича предател, да ме нарича. Хората, които ме познават, кажи на Дарина, че хората, които ме познават, знаят какъв съм и че съм лоялен човек. Винаги съм бил лоялен човек. Попитай и Силва Зурлева за това. Попитай всички хора, които са работили с мен 14 години с нова телевизия. А между другото, аз работя в тази фирма от 24 години, тъй като работех в Радио Експрес. С Беновска заедно бяхме там. Тя бяха в една фирма по времето на сърбите, бяха собствени си. После гърците, тогава предполагам, че госпожа Саревска тък му била стажантка в Евроком някъде нещо. Но когато аз бях в Косово и отразявах войната... Можеш ли да напуснеш по друг начин? Не може. Днес си говорих с Марин Николов, да ти кажа. Ми се обади и каза, ти ще ми пуснеш записи, такива неща си ми записал. Разбрава от вчера. Да, казах, виж какво, аз ти ме познаваш какъв човек съм. Аз няма да си тръгна от тук без бой. И то не без бой. Аз няма да си тръгна от тук само защото не ми харесва. Аз може да стоя, да не ми харесва да си получавам хубавата заплата и да си стоя още година-две, никой няма ще ме закачат, както и на ме и закачат. Така, просто. Реших, че тези неща трябва да спрат. По тази причина няма да работя и в другата телевизия голяма, с която имах разговори да работя преди една седмица. Защото се чудих вече да не се махам, да не се не махам, какво да правя и така нататък, като станаха тия неща. Между другото, когато последния път ми отказа госпожа Саревска материала, уж една друга е отказала, но и там имам записи, че не е другата, Саревска отказва. Марина Цекова става въпрос и нея съм е записал, че Дарина е отказва материала. Много здрави на Марина Цекова.
Така, да ти кажа... Трябва това, да внимавам с тебе аз. Това беше петък. Сколкото колеги говори, всеки това е суперяк случай. Топ. Ето тук има криминален репортер от конкуренцията от BTV. Съдя да застане с документи, да покаже как шефка на съда му пренаписва неговите решения, които са разпределени при него. Му ги пренаписва, компютъра ги споделя при него, той пише определение. Тя е с 3 години закъснели дела. Отива обаче, взима от бюрото му, преписва му ги, без да е съдя. И така 12 пъти. И госпожа Сарелска реши, че това е случай, може би там, понеже е митничарски град, не знам по каква причина, защото нямам идея. Това да се пуска и ми каза в петък, яви се в понеделник, за да опиташ да ме убедиш, че това е интересен случай. С Мария Никола, с Коли не говорих, да ги каже нищо. Понеделник си явих, каза ми в 9 часа на работното си време. На работното си място в 9 часа. Ние сме на ненормирано работно време, ходим, посрещаме непрекъснато, репортера не трябва да стои в редакцията, трябва да е навън. Понеделник цял ден стоях да чакам за среща с Дарина Сарелска. Вторник я нямаше, цял ден чакам за среща. Сега 3 дни ме унижава да стоя и да чакам, за да ми позволи да пусна материал, за който се избият колеги. Много здраве на колеги. Благодаря ви, колеги. С това нашата пресконференция приключва. Заповядайте до вечера. Диана Младенова ще ви даде покани. Може нещо да попитам, извинявай. Давай, Сашо. Съвсем кратък въпрос. Слави, добре ли разбрах, че ако още едно предаване спрат, вече по договор имате право да напускате по вина на BTV, да, иначе може да си работите, да ви 100 предаване да не, ви спрат? Не, не, не може, не може. Трябва да има определена бройка, в която става системно и ние, то няма как, не е ли ясно. Става като все едно някой, аз не се натискам да работя в BTV, трябва те да са доволни. Трябва да са доволни от това, че има достатъчно реклами, че има достатъчно интерес, че има, това е просто бизнес, взаимоотношение между две бизнес структури. Ако BTV не одобрява това, което правим, най-логично е, аз съм готов веднага, моментално да подпиша по взаимно споразумение да преустанови това предание. Няма нужда да си насила. Както казват нашата южна съседка, зорлем ги взели колмас. Насила хубост не става. Благодаря. Заповядайте до вечера. Разследването за Валери Симеонов е прелюбопитно. Мисля, че ще ви бъде интересно да го чуете първи. Ще работите ли заедно с господин Иванов от тук нататък? Прощавайте.